31 годишният фотограф от украинския град Пирятин Андрий Миленко тази сутрин отменил пътуване до свой приятел в град Дружовка в Донецка област, близо до линията на военните действия. Самият той научил от медиите, че са започнали военни атаки в Киев и други градове в Донбас. Всичко се случи относително неочаквано. За военни атаки по стратегически обекти и военни летища аз разбрах тази сутрин в 8 часа. Имам приятели в Киев, знам, че колони от коли се движат в западно направление, тези, които имат възможност, напускат града. При нас обстановката е нормална и няма военни действия, но аз чух, че е имало взрив на летището в Миргород, което е на 100 км от нашия град. Въпреки че в Полтавска област, където Андрий живее, няма военни действия, военното положение в страната се усеща. Хората се презапасяват с хранителни продукти, пазаруват в големи количества и има опашки пред банкоматите. Чувства се доста напрежение във въздуха. По входовете са разлепени инструкции на кои места може да се укрият граждани и какво най-необходимо да вземат със себе си в случай на евакуация. В интернет също има списъци с бомбоубежища, където може да се скрият хората. Андрей и много негови приятели се надяват военните действия да приключат в най-скоро време и конфликтът да се разреши със средствата на дипломацията.